стартирахме в България една фирма, която се занимава с електронна търговия. И си направихме финансов план. Този финансов план се гради на 4 компонента. 4 основни компонента. Първият компонент е колко посетители ние ще имаме на сайта. Вторият е от тези посетители колко ще купят. Трето е колко ще е големината на покупката. И четвърто какъв ще е марджин. И във всеки бизнес, дали да е за самолети или за спортни неща, има 3-4 цифри, които ние предсказваме, че ще се случат, за да не се изпълни бизнес модела. Е тези 4 цифри ние трябва да ги следим всеки ден. Защото ние са правили план, нагласваме се тези 4 цифри и познайте как ни изглежда плана. Така, със всичко плана изглежда. Но то е функция от тези 4 цифри. Ако някъде нещо се издъни, то ще е причина в една от тези 4 цифри. Е тези цифри, две неща на тема кешфол. Първо трябва да сме ясно кои са тези цифри и да ги следим всеки ден. За да видим една, ако тръгнем в грешна посока, да кажем аз тук, аз си мислих, че средно хората ще купуват по 50 лева на ден, но те купуват по 30. Какъв е ефектът? Това нещо има отражение за кеша, който на нас не е нужен. Ние сме си направили една прогноза, че през за 3 години е това са ни кеша, който ни е нужен, за да движим бизнеса жив. Ако изпълняваме тези неща. Дайте обаче, ако някъде тръгнем надолу, и то го издаса. Никога, никога реалността не е това. Никога. Аз съм сигурно съм правил над 50 плана такива при живота. Нито един път не съм го нацелил. Нито един път. И въпросът е не е вече на целищение. Въпросът е какъв ти е план Б. И ако имаш план Б, и там са много полезни сценариите, тогава си готов. When the shit hits the fan. Защото то ще се случи. Значи не е въпросът дали реалността ще се размива с това. Въпросът е ние как ще реагираме, като се размине. И това е нещо, което според мен човек трябва да е готов. За съжаление, предприемачите не мислят така. Значи, ние сме оптимисти по природа. Ако не сме оптимисти, не аз сме предприемачи. И затова всеки си мисля, аз това съм го мислил толкова пъти, че ти гарантирам, че така ще случи. А дай сега ти кажа каква възможност има уникална. Всичко съм го измислил. Ей така ще става. Но това не става. Така че, отговорът е, какъв ти е план Б?